каква е готовността на основно училище Хаджи Димитър в село Гранитово за новата учебна година? Училището е изцяло готово за посрещане на учениците на 15 септември. През лятото са извършени доста ремонти. Измазана е фасадата на училището в трите посоки. Вътре в сградата двете стълбища са основно шпаклувани, измазани. Класните стаи също са измазани, коридорите са освежени. Изградена е цементова настилка към външните тоалетни. Така че почти цялата сграда е обновена. Обезпечени сме с всички учебници, учебни помагала. Откъм мебелировка също училището е добре обзаведено. Мисля, че към момента нямаме някакви проблеми, които да пречат за започването на учебната година. Осигурена ли е кадровата обезпеченост? Да, не се налага назначаването на нови кадри. Една от възпитателките приключи нейния договор и тъй като групите през миналата година полуинтернатните в начален етап бяха 3, а тази година се очертава 2, просто нямаме нужда от нови кадри. Не се наблюдава текучество на кадрите, екипа е много добър, работи заедно и много добре. С какъв брой ученици очаквате да започне новата учебна година? 105 към момента. Първокласници колко? От тях първокласници 14. Какво ще пожелаете на учениците и на учителите в началото на учебната година? В началото на учебната година пожелавам много здраве най-напред, много усърдие, постоянство за учениците и повече търпение за колегите.